Роман Абрамович. Има ли някой да знае? Кой? Не, Роман Абрамович. Този екстравагантния милиардер, губернатор на така слънчевата чукотка. То като си веднъж губернатор си цял. То като президент. Продължава така президент. Да се замисля, вика сега този човек така пръска някакви милиони. Нали, от тях там за играчи, за уволнение основно. Колко време му отнема да изкара 1 милион? Едно ходене до туалета. Не, току-що го изкара. И вика си, кой друг изкара толкова бързо милиони? Бил Гейтс. Не е Бил Гейтс, по-близо е. Там има и жълти павета отпред. Сещаш се. Те не ги изкарат всичките, предполагам, защото има някои по-задъщени депутати и политици, но най-добрите, това, което правят, със сигурност изкарват почти същите темпове като... още 1 милион. Изкарват почти същите темпове като Баци Роман. Този факт дошъл до знанието на Discovery Channel. И те си казали, що не направи един специален епизод на предаването Dirty Jobs, една мръсна работа, в който да изпратим нашия водещ Майк да се пробва да поработи като политик в България. Това ще е много успешно епизод, сигурно всеки мръсти сме окарали да прави, това няма да му направи голямо впечатление, да предполагаме. Та да взели от този епизод, и както виждате, аз имам доста информация, който идва и друг път знае, че аз имам много странна информация, не знам откъде, която повече после не се потвърждава, но това е друг въпрос. Това, което чух, че те са го заснели, но няма да го излъчат, по простата причина, че Майк е подал оставка, пенсионирал се и се оттеглил в най-близката психиатрия. Но все пак аз успях да го видя. Пред очите на Майк той ми го разказа. И разказът му връща последния начин. Ден първи. Отидох на работа в някаква министерска сграда. Нищо не виждам мръсно за момента, освен че туалетите са задръстени през цялото време, основно когато ходят в тях политиците. Другото, което по коридор се разминава с хора, които страдат от някаква странна форма на затлъстяване, примесена с системна липса на кислород в мозъка. Но до сега няма нещо, което е по-мръсно. Седнах там на бюро, ми казаха да подпиша там 2-3 указа, без да ги прочета. Аз така малко стана, нещо се подписах сега, какво да правя. И качук на 12 часа всички стънаха. Качих са леки черни мерцедеси. Викам, бати, ефективните хора за половин ден свършиха работа за цяло. И аз налезам един от тях, аз качих на един мерцедес, казаха ми, че ме водят някакви не НСО, мен по-скоро ми прилича на НСС, не спираме на стоп. И отпращаш бях с скорост и тогава почнах да си мисля, тук може би ще разбера какво е мръсното. И това почна да кара много откачено. И аз повърнах още на първия си отвар. Си сигурно за това, те се прибират оповръщани целите им вкъщи. Това си е мръсотия. Викам си, какво да е? Както и деня свърши, и на другия ден пак отивам на работа, прикърпиха ме към нов дебел човек. Аз си викам, хора, не мога да работя на негово място. Виж, аз като му седна в стола, ще се загубя в дупката, образувана от гриза му. И пак ми дал да подписам някакви неща. Този път имах време да ги прочета и гледам те някакви пати гадостите, които са очевидно в ущърб на хората. Викам, дебел. Това хората няма са доволни от това. Как си представяш тази пиша? Ти знаеш ти на какво издържат, бе. Това без ток, без вода, топла бира, какво се седиш, няма никакъв проблем. И аз такова да мълчах, ама отказах да подпиша и в крайна сметка ни изгониха целия снимачен екип. И ни казаха да дойде в сряда. Викам, що да дойде в сряда? Защото е почивен ден. Окей, това може би от ефективността пак. И аз отивам в сряда и наближавам сградата и отпред някакви хора се събрали с някакви транспаранти и викат някаква дума непозната за мен, която жещата оставка. И влизам вътре и няма никой. Само гъча на МС, нали, главната чистачка на Министерския съвет, баба Ценка, седи вътре и се търка там. Лайната, нали. Викам, баба Ценки, какво става? Тия хора защо са отпред? Викам и тя ми викам, те са отвън заради това, което ти подписа вчера. Викам, а те какво искат? Искат оставки. Викам, що ми искат оставки? Сигурно трябва да ги получат. Така никой не ми се беше смял в очите. Пък не си беше мила и зъбите. И така за примерно нямаше какво правя.
На четвъртия ден вече не издържах и си подавам оставката. Без да ми искат, аз поне го мога. Освен от епизода си подаде човека оставката и от цялото предаване. Викат, всякаква мръсна работа съм вършил, обаче това бие всички. Значи опъвал съм черви да седат прави, чистил съм, ринал съм война на клеварки. Това бие всичко. Искам да се върна в епизода, в който чистихме септичните ями на Банкок. Там беше уютно. И така и той приключил. Обаче вика, искам да ти разкажа една приката, ми разказа баба Ценка, като си тръгвах. Викам, баба Ценка ти разказа приката, добре. Ние приката да последния начин. Имало едно време една реституирана гора. В единия край на гората живеела бабата реститутка, а в другия край живеела снаха и с внучка. Синът на бабата бил официално в Гърция от 5 години. Всъщност той не работил много, основно се катерил по дърветата да яде маслините директно от дървото. Пари не изкарва много, колкото имал ги изпраща на жена си, на майка си не пращал, просто причина, че тя продължавала да гласува за БСП, извинете. И така, и били доста оттегнати отношенията вътре в семейството. Аз добре да ви кажа как се казва. Значи, внучката била кръстена от баба си, на любимия й цвят, и на любимата й песен, която била "Наш червеното знаме родини", и била кръстена червена. А фамилията на семейството била Шапкарева. Значи Червена Шапкарева. Фамилията идва от прадядото на Червена, който бил виден антифашист, който бил известен с това, че никога не свалял каскета си. Няма значение. Под душа, докато спи, се с каскета, вследствие на тази негова специфика, той го преживял на каскет. Историята мълчи дали го преживял тук или тук, но го преживял. В крайна сметка и няма смисъл вече да го сваля този каскет и вече така се останало името на фамилията. Та вече като знаете с какви хора си имате работа, така вече към същинското действие. Един ден, както винаги, майката, защото тя много мразила дъщеря си заради името й, се я пращала да носи специални буламачи на бабата, с единствената цел бабата да се отроби и да умре, за да може снаха и да продаде гората по Натура 2000. И натъпкала буламачите в една чантичка с надпис "Най-здравата турбичка" и с елегантен фалт засилила Червена към бабината къща. И тръгнала Червена, ли там си ходи, обаче дошло. Тя била малко по-възрастна, отколкото си мислите всъщност. И това леко е пришпорило. Пришпорила да не вземе по екопътеката, открита от Бойко Борисов преди 2 години, а да поеме по едни чукари напряко, където не ще си срещнала една приятелка на баба си, по-известна като Дивата коза. Значи тя жената нищо нямало. Освен, че била известна с това, че се е катерила до Бузлуджа по отвестни скали, което е било доста нетипично за хора с хроничен артрит. Та Дивата коза казала на Червена: "Червена, къде си тръгнала? Бареков каза, че има атакуващ вълк в гората. Да внимаваш." Тя въобще не се е вслушала в това, което казва Дивата коза, и просто първо извъртяла един с опакото. "Аз нали ти казах да не го гледаш това, ама?" И си продължила. Не щеш ли, че Дивата коза се оказала права? И тя срещнала вълка, който като среща ми направил като вълка от Нупагади. "Ой, кикикия! Червена, пак си тръгнала да тробиш баба си. Неуспешно." А тя Червена вече беше почнала така, обливат я вълни. Болия главата, болия корема. И вече е до тук. Види, вълче. Да направи с сделка с тебе, да се приключи с баба бе, защото ми писна да се разкарвам, в тази гора няма мобилен интернет, не мога да се проверя фейса даже. Дай да отидем двамата, ти ще изядеш и да се приключи. И вълкът така прехвърлял на емоциите и казал: "Добре, ще го направя за теб, обаче трябва да правиш нещо за мен. Искам като стигне там и като изядам бабата, да си вдигнеш полата." И ми тя казала: "Окей, ама само това." Стиснали си ръка и лапа и тръгнали към бабината къща. Вълкът хитър обаче, той избързал. Да е сигурно, че като види кървата картина, Червена няма да се откаже от отговорката. И добре, че избързал, защото бабата дала сериозен отпор. Все пак тя била част в защитата на Сталинград. Успешно. И както и да изял я. И легнал на леглото да храносмели. И Червена вече пристига и вика: "Какво стана, изяда ли?"
Да, виждаш, ще съм се подул като реклама на изпомизан капсули против газове. Наистина трябва да се изял много добре, защото тя е много корава. Нека изял, айде дигай. И тя вдигнала, обаче не било това, което очаква вълка. Положението отдолу било доста кърваво. И като му се пригадило. А бабата всъщност въобще не била изядена както трябва. Тя направо си била жива. И тя само това и чакала. И пробила с боен вик: Сергей! Което убила вълка. Тя вече се подава така до тука. И като на пришелеца излязла още една уста и откапала главата на червена. И така всички измряли. Освен бабата, разбира се. Която се изтупала и седнал да си доизеде лимоновите резинки, рекорд 60-та година от захарни заводи и Горна Оряховица. И така свършила, за някой свършила по-нещастна приказката, отколкото за другите. Тези от вас, които са слушали внимателно приказката, може да се досетят каква може да е пулката. Пулката не е свързана по никакъв начин с политика, червени неща и така. Може и да е свързана, защото. Пулката е следната. И тя даже има формата на песен. Ползвай Always с нов горен слой. Да, приспахте. Много внимателно слушате. Между другото, искам да ви кажа, страшна публиката. Даже се колебая да предложа на заведението си сменят името, защото студио 5 е малко за вас, но да сменят на студио 6 просто. И това от мен следва госпожица Попова. Добър вечер. Добър вечер за някой, добро утро за утре, не знам, за други. Значи искам да ви кажа, че един от моите шефове е тук тази вечер и мисля, че се виждаме за последен път. Жалко за него. Жена е. Със сигурност няма да се видим втори път. Ако не са... Значи, признавам си, за първи път ми е. Ако не се справя добре, донесла съм си ритуалния нож за сепуко. Така че, моля ви, поне малко. Все пак човешки живот. Ами аз чудих се какво да подготвя, за какво да говоря. И за какво, реших за себе си. Аз така и не се представих. Много ми е приятно. Госпожица Грация Попова. Накратко ми викат Цици. Природата сама говори. Значи, корените ми произлизат от Лудогорието и пещерите, което ми напомня, че тази стена много ми... сещам се за дома. Ние там отдавна не си боядисваме къщите. Има много интересно семейство. Значи ние сме известни с това, че всички имаме изчезващи професии. Даваха ни по History Channel, излъчиха го в 3 часа през нощта, със сигурност сте го гледали. Значи, изчезващи професии, повтарям, аз съм машинописка, майка ми е телефонистка, баща ми е Батман. От него са ми ушите. Да, той е звездата на семейството и е най-стилния, естествено. От него научих, че черното те прави по-слаб. Затова и черна пола, разбира се. Пък и да бъда по-делована. Много интересно семейство, наистина, но както вече ви казах, съм машинописка. И работя във фирма като машинописка. Но междувременно участвам и по състезание по машинопис. Значи последния път
участвах на световното по машинопис. Значи искам само да уточня, че ние сме общо 3 машинописци в света и аз печелих 3-то място. Трето място, значи гордея със себе си, много ми беше трудно. Рекорда ми е 10 думи в минута. Няма да. 10 думи, значи забележете колко ми е труден работния ден, когато шефа каже искам да говоря сега. Все пак 10 думи в минута си е рекорд, ама нали. Да не бъдем. И така. И след т.е. това е началото на деня ми, работата, но преди това има нещо още по-емоционално. Как да стигна до работата? Как стигам до работа? По много приятен начин, нещо за което ми се налага да се подготвям психически. Това се нарича градски транспорт. Значи пътувам с автобус 120, познат още като червения дракон. Значи с времето, с годините става все по-приятно и уютно да пътуваш с него. И как се случва моето пътуване? Значи идва автобуса, отварят се вратите, все още. Влизам аз, поемам последна глътка въздух. Айде, влизай вече. Аз съм вътре. Ма не си речи по нищо. Вътре. Това много ясно, някой не си речи, че си вътре. И първото нещо, което си задаваме, което ние всички си задаваме, кой е? Откъде идва? Значи ситуацията е много страшна. Ситуацията е гледам и не вярвам на носа си. Значи както имаше да почистим България за един ден, аз предлагам да се изкъпем всички заедно поне веднъж. Моля ви. Почка да се събича хората отзад. И за да е още по-интересно, винаги е така леко припълнено, задушевно, за да ни е по-приятно в автобуса. И сега, ония ден, като пътувах, и едно момче слуша ми с неговата приятелка. Аз съвсем случайно се бутнах към него, защото то с такова каране. И той казва, гледай, жените почват да ми се натискат. И тя само му се хили. Така като гледам, тези мъжете почват да ти се натискат. Много е приятно градския транспорт. Да не намесвам и огъня, който подклажда тая любов към градския транспорт, наречен контрол. Това е дълга тема, няма да я намесвам. Значи, момент. За тези, които се съмняват, че това е вода, това е чиста водка, тройно дестилирана. Значи аз събирам пари за хладилник. Значи голям проблем. Значи трябваше ми втора работа. И какво да работя, чува съм. И си викам, добре, аз съм машинописка по професия, но истината е, че съм пеперуда по душа. Нощна. И къде да работя? Трябва ми работно място. Значи, ще ви кажа.
господа. Пък и дами, не знам. Значи, околовръстното, южна дъга, разклона за Пловдив, след завоя, третото дърво вдясно. Грация. Цици. Yeah. Значи, този машинопис, не искам да ви кажа какви пръсти съм направил. Значи, прякора ми е, казват ми цици пръстите. Обаче един ден се случи най-страшното. Най-страшното е, че командироваха шефа за Пловдив. И той пътува за Пловдив след работа. Когато аз съм на работа. И минава той, откъде да мине, околовръстното, южна дъга, след завоя и какво да види? Цици? Какво ти ли си? Какво правиш тук? Искам ми... Добра. Поработвам. Значи от тогава шефът е най-редовният ми клиент. И най-големият ми клиент. Значи сега ще разправя. Много емоционално. Значи шефа вика, абе Цици, какво ще ходиш на южна дъга? Ще завали някой дъжд, ще се намокриш. Ще запече някой пек, ще изгориш. И аз си стой на черното диванче в офиса. Работа колкото и те колегите, значи аз бях на кастинг, между другото, за да участвам тук, бях на кастинг и те ми викат, значи приготвили сме ти едно черно диванче, но плашат такива и ми се натъкват и са кого ще плаша, бе? Значи черното диванче ми е като... На черното диванче съм си като в свои води. Ама на него ли проведе кастинга? Само мъжете се... Само ме плашиха. Нищо не видях от това черно диванче, аз се бях наточила вече. Няма. И се чувствам в свои води на черното диванче. И то даже понякога в свои лиги. Зависи. И шефа. Значи много емоционално с шефа. Значи веднъж звъннаха по телефона. Ало? Шефа го няма. Не е в офиса. Какво да му предам? Вътре. Вън. Вътре. Вън. Вътре. Вън. Вътре. Вън. Вътре. Вън. Обадете се по-късно, моля. Обадете се по-късно. Значи искам да ви кажа, шефът е голям извратеняк. Ама не мога да му откажа сега. Не мога да му кажа нещо, че ще си изгуба работата като машинописка. Не мога пък, нали, да му кажа не и защото, примерно, ми е клиент. Сега аз съм професионалист. Тук няма никаква дискриминация. И голям извратеняк е. Ей, мамка му и хемороид. Значи искам да ви кажа, че няма нищо по-шибано от хемороидите. Мразя ги. И искам едно нещо научих от цялата тази работа. Шефа винаги е прав. Особено когато аз съм върху бюрото. Прав си и това. Тежка работа. Сериозно е.
И аз се връщам от работа като парцал. И какво да правя? Нямам хладилник, не мога да се сготвя и си поръчвам китайско. И си поръчвам аз китайско. Значи ако може номер 28, номер 45 и номер 76. Ако може без 69, защото тия вафли вече сме ги яли. Благодаря ви.